Стоя за твърдението, че народната музика е най-голямото богатство на България. Целите са ми да предам на хората като послание това, което те чуват от мен. Да докажа, че народната музика има все още място в България. Аз много обичам музиката, просто обожавам да пея. Честно да ти кажа, всички хора обичат музиката. Но за Music Idol трябват други певци. Аз обещавам, ако мина нататък, да се подготвя още по-добре. В Music Idol не се подготвят хората, те идват готови. Но аз не съм спирала от лятото да тренирам. Ох, милия. Пяла съм 2 пъти в моето училище. Всички ме харесват, всички разчитат на мене сега. Според мен ти наполовината победи. Ще обясня защо. Когато един човек много иска да пее, когато мечтае да пее, не дей така се притръпва. Не, аз Добре. Когато много иска да пее, на него му трябва микрофон. Смет да ти подаря един от първите си микрофони, защото той ще ти трябва. Нека това да е твоята първа победа, а пък другите победи са пред теб. Браво! Но ти носи късмет да се научиш да пееш още по-добре, защото наистина можеш. И до година пак. Радина, мама до мъже, радома, мила мина. Роден съм в град Ямбол. Живущ съм в село Безмер, но, както казах вече, от близо 2 месеца съм тук в София. Всъщност при мен обстоятелствата се стичат последния начин. Аз съм осиновен от дом майка и дете на 2 месеца. Като цяло аз съм изоставен от истинските родители, които не ги знам къде са. Но имам информация за името на майка ми и за това как съм се казвал аз. Но това не е толкова важно. По-важното е, че аз от тогава си имам семейство, което обичам и в което вярвам и което никога не ме е оставяло. С разликата, че семейството ми се намира в село Безмер, аз съм на 300 км, аз съм доста далече от тях, но понякога хора да ги виждам и тези дни отново ми предстои да отида. Но условията, в които живеят майка ми и баща ми, нямат нищо общо с това, което е тук. Но това трябва само да се види. И ето ме на мястото, където съм израснал, където съм преживял и добри и лоши моменти. Пресичайки все по-навътре и по-навътре по улиците на родното ми село, страхувайки се понякога, че ще мина по тези улици, аз осъзнавам колко всъщност ми е липсвало всичко това. Това са хора, които аз познавам, хора, които обичам и хора, които искам да ме разбират. И ето ме на улицата, която пази твърде много спомени в мен. А това, което е от дясната ми страна, може да ви шокира. Оградата, която всеки момент ще падне. Вратата, която се държи само на едни
единствени 2 кола. Къщата е построена от дядо ми през 1960 и не знам точно коя. Аз все още не съм бил тук. Но в тази къща се съдържат всичките ми спомени и всичките ми тревоги. Номер 15. Номерът, удостоверяващ, че аз съм си вкъщи. Това, което на пръв поглед може да направи впечатление на всеки един, че тук всъщност няма врата. Изкачвайки се все по-навътре и по-навътре, аз виждам само пустота и нищо друго. А сега предстои да вляза в моята стая. Ето това представлява моята стая 3 месеца след като са се случили ужасно много неща, за които не искам да говоря. Една голяма пустош. Надявам се поне иконата на Богородица все още да бди над този дом. Това е стаята, в която е починал дядо ми. Това е стаята, в която на това легло аз си спомням ужасно ярко как казвах на майка ми: мамо, кажи на тия хора да си тръгват. Ето тук бяха всичките столове наредени на мястото на тази маса и кошара, в която съм лежал като много малък. Аз казвах: дядо, спи. А майка ми явно се чуеше какво точно да ми каже. Това е стая, която вероятно няма да мога да отворя. Това е стаята, в която са настанени майка ми и баща ми. Това е терасата. От абсолютно всеки ъгъл се вижда, че къщата има нужда от ужасно много ремонт. Но това не е всичко. Сега слизаме надолу. И преминавайки напред, напред, напред и само напред, предстои да ви покажа нещо, което е невероятно. Един райбер, който след като отворя, ще се случи ето това. Вратата просто не може да бъде закрепена, така че аз просто ще се опитам да я преместя. Ето това представлява нашата баня. Това е баня, която не е ремонтирана с години. Това е баня, която се нуждае от ужасно много ремонт. Просто тук е нужна реставрация. Изпитвайки своята психика, аз осъзнавам колко всъщност тежко е това и за моите родители, и за самия мен. Единственото, което краси тази къща, са може би тези цветя. Може би те носят лъч надежда, че тук има нещо хубаво. Като цяло това представлява къщата. А това е околността около нея. Като цяло нашето село е изградило върху себе си много стереотипи. То е уникално за мен и ще си остане такова, защото аз се чувствам добре тук. Но понякога си мисля, че съм в един сън, от който се надявам всеки момент да се събудя, също както спящата красавица. И надявам се някой ден да се събудя след моя
100 годишен сън. To say, oh, I believe in yesterday. Suddenly, I'm not half the man I used to be. There's a shadow hanging over me. Oh, yesterday, and suddenly, why she had to go, I don't know. She wouldn't say. Хора предпочитат да живеят като лигновци и да се оплакват. Стоян чу, когато казах, ела в София и ще пееме. Обаче Стоянчо каза, идвам, и дойде, и не пита за нищо. И аз само дадох 30 лева, защото ми дадоха собствениците на света и на НДК в частност. И организаторите и всички останали. Благодаря ви. И му дадох 40 лева своя суха пара да има за салам. Между другото, поздравления за българския режисьор Андрей Андонов, представител на Nature Media. Направи филмче за него. Ние си пречим един на друг непрекъснато, както в един хубав свой филм Влади Въргала казва, и ние, и българите живееха зле, защото бяха такива, и бяха такива, защото живееха зле. И живееха зле, защото бяха такива. И обратното. Нали? И реалити, и сюрреалити формати, в които се опитва да пробие, обаче първият истински хиперреалити формат е тук и той вече пробива според мен. Защото човек е пробил, когато го харесат хората, а не примерно журито, съставено от Любен Димов, Синема Гърдичка Лъджиян. Човек като е в жури, някакси харесването му става една някакси много по-различно. Харесването му е свързано с положението му и с парите му и другите неща му. Нали? Тази познат, когато си готов тази кожината, ти отдава тук да живее живота си в себепрезрение и в презрение към всичко, което си преживял, а може да направиш и обратното, да извадиш от тинята малкото златно нещо. Това, което твърдя е, че през 2008 година аз тотално се промених живота, след като гледах един филм, който е основан изцяло на научни обоснования, но това е филм, който според мен доста хора са гледали, но малко хора осъзнават. Това е филма The Secret или така наречения филм Тайната. Този филм разказва за невероятните способности на човека да променя живота си по начин, по който дори самият той не осъзнава. След като го гледах, аз си помислех, че трябва да се опитам да направя нещо, за да разгадая тайната. За да разгадая дали наистина има такова нещо.
И си поставих за цел, понеже вкъщи имахме само черно-бял телевизор, си поставих за цел след близо 2 седмици, максимум месец, да имаме чисто нов цветен телевизор. Не знаех как ще го постигна, просто знаех, че искам да го направя. И очудващо за мен бе, че когато тръгнах да работя с този филм, не мога да тръгна да обяснявам за него, защото ще бъде доста сложно. Този филм трябва да бъде гледан. След около 2 седмици и половина се случи нещо неочаквано. Дядо ми се обади по телефона и ми каза: ела в Ямбол, имам изненада за тебе, след което той ме заведе в магазин за техника и ми каза: избери си един телевизор, и аз се плеснах по челото и казах: Господи, действа! И от тогава реших, че няма невъзможни неща, специално за моето съзнание. Тук идва и идеята ми, спонтанната ми идея да започна да пея по улиците, за да си изкарвам хляба, както се казва. И започнах отначало много скептично настроен към цялата тая работа, но реших, че трябва да опитам. И след първият ми опит, който беше на 26 ноември предната година, аз харесах това, което се получи. Хората харесваха моето пеене, харесваха това, което чуват, и аз прецених, че наистина мога да радвам хората чрез музиката си. Един вид, не знам, може би това е послание към самите тях. Истината е, че когато човек разбере за тайната, той може да постигне абсолютно всичко. И до момента няма нещо, което не съм успял да постигна. Всяко нещо, което го постигам, по някакъв начин го постигам чрез мислите си. Една дума, гол и бос да излеза на улицата, пак ще се оправя. Имам си... Не знам, Господ ме е дарил с някакви качества. Аз бих добавил: млади хора, стойте си в България. А сега ще ви изпея една песен, която е на една велика розалийка, наречена Бинка Добрева. Всички, предполагам, се сещате коя е тази песен. Данюва мама, домаше, Даньоле, синко, Даньоле, кандисах мама, сандисах, кандисах мама, сандисах от бащините ядове. от бащините кахари. Когато бяхте в люка, баща ми мене остави и в Балканът отиде. Гледах във мама, отгледах, когато небе станахте. И ви Балкана хванахте. Всъщност аз съм доста ранима душа като цяло. Склонен съм да се разстроя и от най-малкото, но аз съм чувствителен човек. Видейки някой на улицата като мен, но не който няма някакви заложби, докато аз се застана някъде, мога да пея, да си изкарам някакви пари, този човек няма тази възможност.
Винаги ми става тъжно за такива хора. Отнасям се с уважение към това, което ми поднася съдбата. Родина, мама мъже, радома, мила мина, я изляз, радо погледай, каква е звезда гряла. Морава звезда кървава. Нали на зона добро или на смирни години. Рада майка си, мерси, думаше, звездата й, мамо я гряла. Пък аз съм болна легнала. Благодаря. Мерси. Музиката променя човека, музиката го прави по-богат като цяло, но не материално бих казал. Музиката го прави богат като човек, като личност. Музиката може да те спаси от много неща. Когато съм потиснат, винаги слушам музика, която да ми ободри настроението. Или просто започвам нещо да пея, за да се отпусна. И винаги помага. Това е моя съвет към много хора. Че когато са разстроени, трябва просто да си пуснат любимо парче и веднага ще се почувстват добре. Стоя за твърдението, че народната музика е най-голямото богатство на България. Като премахнем всички останали жанрове, които са твърде светски. Народната музика се го казва сама. Тя е музика за народа. Нямам какво повече да добавя за народната музика. Просто текстовете в народната музика са много смислени, са много истински, много дълбоки послания съдържат. И народната музика съдържа цяла една история на нашия велик народ. Като цяло изкуството да практикуваш каквото и да е било на улицата и да го показваш на хората изисква някакви умения, но не бих казал точно умения. Това си е дарба. Това е Божи дар, както продължавам да твърдя. Смятам, че аз владея това изкуство. Има и много други хора, които го владеят. Но предполагам, че аз вече съм почти професионалист на това ниво, защото умея просто да контактувам с хората по време на самото изпълнение. Това е доста сложно. Аз контактувам с очи, контактувам с мимики, контактувам по всякакъв начин с хората, без да има нужда да изкажа дори една дума от устата си, различна от това, което те чуват, когато пея. Изкуството на улицата може да направи един певец, в случая като мен, или музикант,
достатъчно добър и достатъчно информиран за това какви са хората в днешно време. Защото благодарение на пеенето ми по улиците, аз препознавам всеки един по един или друг начин. И срещам всякакви хора, които срещат, които по определен начин разбират това, което правя. Но това, което осъзнах е, че софиянци наистина уважават народната музика, за което благодаря като цяло и се радвам, че е така. Защото преди да пристигна в София, много хора ми казаха, че в София се предпочита поп музика, предпочита се естрада. Не е така. Хората искат да чуят народна музика. Много от тях не са чували народна музика по булевардите и по центъра, специално на София. Много от тях не са чували народна музика от дълго време. И просто им е липсвала народната музика. Преди да пея, преди да пея, пак си ходех да пея насам там, като ме извикат, но като цяло беше много по-различно. Може да се каже, че се чудех буквално как да свързвам двата края и как да помагам на семейството. Това са Даниел Мама, Не казвай Белеканош, Караджада Марсанка. Това са песни, които аз съм се заложил в съзнанието, в мозъка ми го имат и нещо, че в момента, в който тръгна да пея, няма начин поне един човек на тия 3 минути от песента да не дойде и да ни даде нещо. Просто си го знам, аз си го имам като заложен. И в момента, в който си изгърмя един такъв кост и не дойде примерно никой, защото и това се е случило, аз не се обезкуражавам, напротив, почвам с следващата песен. Песента Даниела Мама. Рядко се случва музикант на улицата да успее да разплаче хората чрез народна песен или през каквато и да е била песен. На мен ми се е случило сигурно около 200-300 пъти вече да разплача. Жена или мъж, няма значение, възрастен предимно, на Даниела Мама или на Не казвай ли Белеканош, много пъти ми се е случило. Просто по някакъв начин успявам да предам това усещане от песента. Защото аз когато пея, не пея за просто е така за кеф, аз пея, защото я чувствам тая песен. Всяка една песен, която я чувствам със сърцето си, ако аз не я усетя, няма да мога да я изпея вярно и по-скоро да не я пея. Защото на мен много хора, като минаха, ми казаха така: ти чувстваш музиката. Това е много важно. Защото има много други вика, които по телевизора появят се за 5 минути, изпеят си песента, но те не я чувстват. Те си я пеят така, защото трябва да изкарат хонорар. Но ти я пееш, защото я усещаш и защото знаеш, че можеш да предадеш усещането. И наистина е така. Пявам. Ти беше човек, който мина и ми каза, че да, аз ги чувъркам отвътре. Наистина това правя. Това е идеята ми. Да проникна в съзнанието на хората по някакъв начин, в сърцата им, чрез народната музика. Но по някакъв начин едно такова вътрешно усещане, когато примерно преминат средно между 10, 15 или 20 човека на един път, може примерно просто да се набележа определен човек и просто нещо в съзнанието ми, нещо в подсъзнанието ми по-точно говори, че този човек ще дойде при мен, независимо дали ще ми даде нещо или не, той ще дойде. И в доста от случаите аз съм успяла. Имало случаи, в които не съм, но в много от случаите просто съм успяла да го направя това нещо и се чудя как става, но тук говорим за подсъзнателно ниво, тук се намесва отново филма Тайната, който, както казах, трябва да бъде гледан, за да бъде разбран. Защото всичко, което е на съзнателно ниво, няма нищо общо с подсъзнателното ниво. Подсъзнанието може всичко. А ти как достигаш до подсъзнанието? Това е въображение. Това е логика. Това е по някакъв начин
Когато работиш с подсъзнанието си, ти можеш да правиш неща, които другите не могат. Когато работиш с подсъзнанието си, ти можеш да предизвикаш много добри обстоятелства или много лоши. Това зависи от това, какво си мислиш ти в момента. Така че когато аз пея, аз се отдавам изцяло на музиката и не мисля за абсолютно нищо. И по този начин имам успех. Успех е това, че да застана пред хиляди хора. Така е думата, защото ужасно много хора ще минат. Да застанеш пред хиляди хора, да пееш, да рапираш или каквото и да е било друго от този сорт. Затова се изисква много смелост. Смятам, че по някакъв начин един човек, като го направи това, той може да прави други неща, които дори не подозира, че може. Но това предстои да разбера какво всъщност още мога. Веднъж, когато бях на улицата и пеех, се случи нещо, което беше уникално колкото за мен, толкова е за минувачите отсреща. Жена, която буквално бъркаше в кошовете, за да намери нещо за ядене или не знам какво точно търсеше, в момента, в който чу моя глас, тя дойде и макар 10 стотинки, но това са 10 стотинки, тая жена ми даде 10 стотинки. Човек, който рови по кофите, който се чуди как да си изкарва прехраната, дойде на мен да даде. Не мога да го обясня. Това няма обяснение. Не може да се опише просто. Това може би беше най-уникалният момент в живота ми. Бих характеризирал този момент като наистина най-уникалният момент в живота ми. Най-странният и най-уникалният.